Добър ден! Днес ще разговаряме с господин Томалевски, лидерът на политическата партия „Другата България", политическата партия на българските емигранти. Господин Томалевски, какво е „Другата България"? Другата България е еманация на гражданско движение, облечено в политическа форма, политическа партия. Другата България, това е отговора на безотговорните действия на българските политици. Това е вашия глас, който ще бъде чут, вашия щит срещу несгодите, вашето оръжие, вашия протест срещу тези, които ви направиха емигранти. Или това са тези, които избираме, те ни направиха емигранти. Едно време, когато ние бяхме емигранти, бягахме, защото нямахме свобода. Сега имаме свобода, но нямаме хляб. Защо се нарича точно „Другата България"? Това е интересен въпрос. Да, наистина, България, родината е само една, но тази България я знаем. Тя е като че ли окупирана от крадливите политици, от корумпираните чиновници, от безхаберните полицаи, от неработещата съдебна система. Това е тази България, но ние искаме друга България. Къде е другата България? Другата България е в мечтите ни, в желанията ни, в сърцата ни. Другата България е всичко онова, което сме видели по света и което ни харесва, и всичко това, което искаме да имаме тук, но за съжаление го нямаме. Кои са другата България? Това са другите, това са различните, таещи искра в сърцето си, вяра в душите си и надежди, че с политическа партия „Другата България" ще постигнем една по-добра България. Как точно мислите да постигнете друга по-добра България? За друга по-добра България гаранцията е равния старт в политиката. Равният старт в политиката е политически проект на нашата партия, която дава възможност на български граждани с експертни качества, които дори, забележете, не са членове или симпатизанти на нашата политическа формация, да бъдат номинирани и участват в изборите за кметове и общински съветници. Какви са точно изискванията? Изискванията са 8 и те са абсолютно постижими. Може да ги прочетете в детайли на нашия сайт, който е drugatabulgaria.org. А синтезирано ще ви кажа, че трябва да бъдете българин, български гражданин над 26 години, да имате минимум 3 години мениджърски опит, да сте пребивавали в чужбина и да имате международна визия и ползвате друг език, освен български, да посочите 5 основни проблема на вашия град или село и естествено да посочите 5 основни решения на проблемите. Това ви прави ангажиран към проблемите и решаването им. Да, благодаря ви.